На първо място искам от името на Асоциацията на хотелиерите и ресторантьорите в България и от нашия председател Благой Рагин. На първо място да благодаря на домакините за гостоприемството и за така приятната обстановка, в която сме всички ние. След това искам да благодаря на госпожа Корина Мартин за всичко това, което повиждам тук. Това е пътя. За нас това е истината. По този начин трябва да се правят навсякъде по света тези туристически форуми. И не на последно място, но господин Денев. Аплодисменти, господа, за господин Денев и за неговия екип от посолство, нашето посолство в Румъния. Пак казвам, това е пътя. Няколко пъти идваме и виждаме, че нивото е все по-високо и все по-високо и все по-високо. За нас това е нашия най-добър представител по всички посолства в България. Това е мнение на нашата асоциация. Още веднъж благодаря на всички вас и пожелавам много ползотворна среща днес. Последно искам да поканя всички заинтересовани, говоря туроператори и журналисти, да ги поканя в България. Ние ще дадем абсолютно точна информация българските хотелиери и ресторантьори за всяка една дестинация, за всеки един хотел, за всеки един ресторант. Стига да пожелая чрез господин Денев, винаги добре дошли при нас. Благодаря. Предавам думата на госпожа Гина Суянова, председател на контролния съвет на Българския съюз по фонология и СПА-туризъм. Поздрави и изразя искреното му съжаление, че лично не може да присъства на форума. Участието в днешната среща е изключително важно за всички наши членове, защото е естествено продължение на цялата дейност на нашия съюз. Ние сме тук, защото мисията, която следваме, е да позиционираме България като привлекателна балнео и спа дестинация. Ние вярваме, че за да постигнем това, най-добрият начин е да дойдем тук, сред вас, да ви се представим, да положим усилия и да ви спечелим като добри партньори, да ви убедим и отговорим на вашият основен въпрос – защо точно България? Защото нашата страна е уникална със своето природно богатство от минерални води, с изключително лечебни свойства. Защото тя е модерна европейска държава, модерна туристическа дестинация през всичките четирите сезона на годината. Това, което откроява нашия съюз и го прави изключително търсен партньор, е позитивното и съзидателно отношение с българските и европейски институции и асоциации. Членството ни в ЕСПА е от огромно значение за нас. То ни даде възможност да сверим часовниците си с други сродни дестинации, да привлечем много добри експерти и да се получим от техния опит. Ставахме добри, много добри, защото работихме съвместно. Работихме заедно хотелиери, туроператори, държавни и обществени институции. И това не е само цел, това е реалност,
която доведе до качествено подобряване националния ни туристически продукт. Уважаеми гости, скъпи колеги, заповядайте в България и сами ще се убедите в това. Нашите туроператори ще бъдат на ваше разположение за всичко свързано с вашето безпроблемно пътуване. Благодаря за вниманието.